Здравейте, хора! Днес ще говорим за светофарите, ще говорим за днеска. Крайно вече да има малко коли, викам се аз, крайно вече да има коли, да има вече не много коли, да има крайно вече да има малко коли на тези светофари, викам се аз. Движение да няма много и така ще печели всичко, ако иска да. Аз оставам немира него да. На земята може да намери 50 лева, например, да. Не знам кой може да намеря, ама ако иска така. И видяхме ние Румен Радев каза да правите зелено тези светофари, политици такива. Каза. Ние сме върнали от София, каза да правите тези софтуери зелено, каза, и сега сме в Хасково, да. Сега сме в Хасково, така каза Румен Радев на нас. Така. И правете тези софтуери вече да се движим нормално като хората, да. Кое е това нещо? Да. Каза, наистина, към нас се каза. Правете, да. Така, правете те да се отваря вече. Да. И карайте нормални хора. Да, ако искате. Кой да ви каже, хора, оставям вас немира, обаче. Който искате правите, аз не съмесвам, така че. От мен е толкова. Чао, чао. Пак ще говорим, ако трябва, ако имаме време, пак ще говорим. Чао, чао.